Има сирена с нежен аромат, наподобяващ току-що окосена зелена ливада. Има такива, които навяват спомени за печени орехи, лешници или други ядки. А съществуват и онези сирена, при които носът на потребителя неволно се свива, защото ароматът е толкова силен, че за несвикналите е просто непоносим. Фактът, че се произвеждат, показва, че има достатъчно ценители, на които тази миризма не им пречи и които си ги консумират с удоволствие. За едно такова сиренце ще ви разкажа днес. Казва се Лимбургер и е много вероятно нито гарванът, нито лисицата от прочутата басня да не го харесат и то да си остане на пътя, докато не мине някой човечец, който повече разбира от тия работа. Родина на сиренето е едноименното херцогство, чиято столица също се казва Лимбург. Градът се намира в Валония, т.е. френско-говорящата част на Белгия и отстои на около 100 км от границата с Германия. Селището е основано някъде през 10 век, а през 1020 година Фридрих II от рода Люксембург построява там крепост, от която да управлява новите си владения, наследени от майка му. С течение на времето Фридрих и неговите наследници разширяват графството, което през 1046 е издигнато в ранг на херцогство. Окончателно престава да съществува през 1797, когато е присъединено към Франция, а през 1815 става част от кралство Нидерландия. Днес по-голямата част от територията принадлежи на Белгия, а другата остава в пределите на Холандия. Първите сведения за сирене, правено в херцогството, са от 13 век, когато селените, крепостни на манастирите, предавали своето мляко на монасите, които те превръщали в по-траен продукт. Особен разцвет преживява животновътството в региона по време на император Карл V през 16 век и оттам се разширява и млекопроизводството и съответната преработка. До 1830 Лимбургер си остава регионален специалитет, почти непознат извън пределите на бившето херцогство. Това се променя благодарение на богатия фермер Карл Хинбайн от Южна Германия. Родом от региона Алгой, той обичал да пътува и при едно такова пътешествие посетил Лимбург и се запознал с сиренето. Взел рецептата и отнесъл към дома, където построил специална мандра. Заради строгия си аромат, сиренето първоначално не намира много привърженици, но скоро започва да събира почитатели. Една от причините е индустриалната революция, заради която отглеждането на лен в Алгой и ръчната му преработка става толкова нерентабилна, че фермерите се отказват и преминават към други форми на селско стопанство, най-вече животновътство. Наличието на мандра, която да преработва млякото, стимулира още повече неговото производство, а благодарение на умела реклама сиренето достига до все повече потребители. Лимбургер се прави от сурово или пастеризирано мляко и зрее между 2 седмици и максимум 3 месеца. През това време големите правоъгълни пити редовно се напръскват с течност, съдържаща специална бактерия, която образува коричка и отцветява в червеникаво-оранжево. Последният етап на зреенето протича в помещения с висока влажност, където питите редовно се потават пред в саламура. Колкото по-дълго зрее сиренето, толкова по-силен и интензивен става ароматът му. Когато са озрели, питите се нарязват на правоъгълни парчета, наподобяващи малки тухлички. Продава се в два размера – 5 на 4 на 11 см с тегло 200 грама и 5 на 5 на 18 см и тегло половин кило. Вътрешността на Лимбургер е мека и със светло-жълт цвят. Колкото по-дълго е зряло парчето, толкова по-мека става неговата консистенция. Силният аромат се дължи на бактериите, които са много близки на тези, които се образуват по кожата на ходилата на човек, който не си мие редовно краката. Затова и по-чувствителни натури оприличават аромата с миризмата на стари чорапи. По традиция Лимбургер се консумира по три начина. С пресни сварени картофи и масло, върху филия типов хляб или под формата на така нареченото кисело сирене, подправено с винегрет от олио оцет и няколко подправки. Не съм срещал Лимбургер по нашите магазини, но ако пътувате из Южна Германия или Белгия, непременно го потърсете и опитайте. На по-неопитните любители на сирената препоръчвам да изберат вариант, който не е зрял повече от 2-3 седмици, за да не ги отблъсне ароматът. При всички случаи вкусът си заслужава да бъде опитан.